Започва процедура по разширяване на гранично-контролно-пропускателният пункт Малко Търново, какъвто ремонт не е предприеман през последните 50 години. Той е важен транспортен коридор между България и Турция, знаете. Граничният пункт е известен с километричните задръствания и оплаквания от години на жители и туристи. Елена Танева сега с още информация. Здравей, Елена! Здравейте! Намирам се на българо-турската граница Малко Търново-Дерекьой. Граница, която е застроена през времето на социализма, а сградите зад мен всъщност са неремонтирани от тогава до наши дни. Силно амортизирани. Тук обикновено сварваме колони и автомобили, които чакат да преминат към Турция. Често те надвишават и 5 км. Към този момент няма коли. По данни на агенция Митници обаче, трафикът от Турция към България е нараснал 50%, като се очаква тази тенденция да се запази и в бъдеще. От тук минава и основният туристопоток от България към Турция, както и туристите от Молдова, Украина и Румъния. Не за това обаче сме тук, заради огромните задръствания. Предлагам да видите повече в следващия репортаж. Илиян Янчев е настоящ кмет на община Малко Търново и бивш служител на този гранично-контролно-пропускателен пункт. Обектът днес е с изоставени неработещи сгради, разрушаващи се постройки, никаква канализация и необезопасени на показ кабели, част от които мрежата за гранично видеонаблюдение. Извършваните през годините ремонти тук са козметични, а опитите на кмета Янчев да търси държавно съдействие до момента са били неуспешни. През всичките тези години от Министерството на финансите получавахме винаги отрицателен отговор, че за тази граница няма пари, няма средства и не е предвидено за ремонт. Единствено се предвиждаха ремонти на гръцката граница. Само след няколко месеца България, дай Боже, да влезе в Шенген и тази граница ще стане вътрешна граница, но това е външна граница на Европейския съюз и това трябва да не изглежда по този тъмен, грозен и не знам как да го нарека, но всеки случай това не е европейска граница. Заради липсата на гишета и повече ленти, често по празници, задръстванията са колосални. Много добър късмет. Аз тук един път чаках 8 часа. А сега късмет. По 2-3 часа. Определено е малка митницата. От едно време е малка. Аз съм шофьор и я помня, дете винаги е било малко. Беше по-малко от сега. Надръсване ли? От турската страна повече става. От Турция към България. Колко време сте чакали? 4 часа нещо. Това преди месец нещо беше. Проблемът обаче вече е на дневен ред и най-после ще започне модернизация. Идеята на главния архитект и нашата идея е наистина тази сграда вече да бъде съборена. На нейно място да се поставят, да се направят още 2 платна или 3. По този начин с такава невисока конструкция да има платна, които да могат да поемат потока и така да не става задръстване в пикови моменти. Туристи и жители на Югоизточна България напомнят, че само на километри е най-голямото летище в света, а задръстванията и този двулентов път до граничната бразда често се оказват проблем за придвижване. Последният ремонт беше направен 2011 година и той не е ремонт, цялостен ремонт на Бургас Малко Търнов. В момента вече говорим в Министерството на регионалното развитие за проектиране на 4 лентов път, който да не свързва с областния център Бургас. И това ще бъде нещо вече съвсем добро. Очаква се агенция Митници да изготви техническа спецификация на проекта за разширяването на пункт Малко Търново и процедурата да бъде задвижена приоритетно по ресорните институции. За твой ден, Елена Танева. По-късно днес се очаква на официално посещение тук да пристигне служебният премиер Димитър Главчев и новият посланик на Турция в България Мехмет Саид Уянак, които да обсъдят възможните предстоящи мерки за реконструкция и модернизиране на този пропускателен граничен пункт. Благодаря ти, Елена Танева, за тази информация.